Здравейте, казвам се Димитър Ненчев и съм парамедик. Днешната тема е проверка на оборудването. Това е една от най-важните задачи, която трябва да извършим преди започване на нашата смяна. Защо? Защото ние трябва да сме сигурни в нашата екипировка и нашата техника, с която работим. От това понякога зависи човешкият живот. Да, ето това е моята чанта, с която давам дежурства, и това е цялото оборудване, което събирам в нея. Естествено, освен тази чанта, аз нося и дефибрилатор, а също така имаме Kendrix Extraction Device. Има още няколко неща, които тук не сме показали, но ще ги покажем последствие в други клипове, понеже те са точно специализирани в извънболничната помощ. Да започнем какво имаме. Задължително трябва да имаме рингер и натриев хлорид. Имам както големи банки, така и малки банки. Задължително те вървят в комплект с един мини спайк, което ни е от решаващо значение понякога. Имам стандартен комплект с марли и бинтове, които се използват за компресивни превозки и спиране на кръвотечение. Имам НССР, в който се носят кабелите за пациентния монитор. Може да хвана на него две отвеждания. Имаме температурен датчик, имаме апарат за кръвно налягане, пулсоксиметър, т.е. най-важното за мониторинг на един пациент. По-интересната част за един парамедик е това, което може да направим в линейката, и това, което наистина има огромно значение за човешкия живот е, имаме портативен ехограф, но също така имаме и портативен кардиограф. Може да направим e-fast на място в линейката или извън линейката. С този ехограф може да установим, вижте колко е малък. Има два трансдюсера, към него има и дисплей. С този ехограф може да установим дали има наличие на флуид там, където не би трябвало да има флуид. Тоест, може да видим много лесно пневмоторакс, хемоторакс, може да видим джоб на Морисън, черен дроб, бъбреци, пикочен мехур. Може да видим също така плеврално препълзване, което е знак за липса на пневмоторакс. Перикарден излив също така. Това е много важен, изключително важен диагностичен инструмент. Имаме също така и кардиограф. Тази малка машинка прави 12-канално ЕКГ и е изключително прецизна. С нея наистина може да установим доста неща. Медикаменти. Естествено, че те са от изключително важно значение. Имаме абсолютно всички необходими медикаменти, които се използват в спешната помощ. Имаме изокет, имаме флексипарин, имаме глюкокортикостероиди, разбира се, имаме адреналин, имаме ефедрин. Имаме абсолютно всичко, което може да ни помогне да се използва без перфузор, т.е. на място да го използваме. Имаме един базов пакет за изгаряния, който също може да ни е от помощ. Въпреки че с пациентния монитор може да измерваме кръвно налягане, никога не разчитайте само на техниката, измервайте винаги кръвното налягане с ръчен апарат. Това е най-точният метод. Запомнете, винаги кръвното налягане се измерва ръчно. Имаме също така и ръчен аспиратор. Понякога, когато сме в далечен район, когато е зимно време, батериите на портативния аспиратор може да паднат много бързо, колкото и модерна техника да имаме. Така че винаги трябва да разчитаме на ръчно устройство. Няма по-добро от ръчното устройство. Какво друго имаме? Два истински кап турникета за кръвотечение. Не винаги ги използвам, но трябва да имаме. Имаме също така кислородна вода за промиване на рани. Това е според мен най-добрият вариант. Имаме гел, който може да се използва за кардиографа, когато използваме вакуум помпички, и за ехографа. Помнете, че за ехография трябва да имаме много гел. Защо? Защото въздухът е най-големият враг на ехографията. Имаме едни ножички, с които разрязваме успешно дрехите на пациента. Естествено турникет за пункция, когато поставяме абокат. В едно от НССР-четата имам естествено абокати, игли, спринцовки, всичко, което ни е необходимо. Йодасет, уникално, задължително. Дезинфектант за ръце, амоняк, стар метод, но помага. Имам си маркер, имам си задължително тефтерче и предварително съм си направил едни листчета с разпечатане на тях дата, време, име на пациента, възраст, кръвно налягане.
честота на дишане, пулс, сатурация, хемоглобин, ЕФАСТ и глюкоза. Така че тефтерчето също е важно. Имаме игли за декомпресия на пневмоторакс, но това ще го коментираме в отделно видео. Имам химикал, имаме маркер, с който мога да пиша директно върху пациента, понякога ми се е налагало. Както казахме, пациентен монитор, пулсоксиметър. Изключително важно е да имаме пулсоксиметър. Фенерче за зенична реакция, термометър, глюкометър също са изключително важни. Няма как с това започва един преглед. И най-интересното, което е мениджмънт на дихателни пътища. Имаме ларингоскоп, който е със светодиодно осветление. И както виждате, имаме абсолютно всички размери лъжици, като имаме мигър, имаме и Макинтош. Тоест, можем от наша страна да дадем най-доброто от себе си, да интубираме пациента. Имам бужи интродюсър, който доста лесно се работи с него, когато се налага интубация в полидо условия. Също така съм приготвил и армирани тръби с вграден водач. Както виждате, имам различни размери. Ще демонстрираме на манекен как се прави ендотрахеална интубация. Имаме едно друго дълго бужи. Имаме така нареченото амбу. Вижте колко е малко и е компактно и е незаменимо при една реанимация с маска. Имаме също така един химичен капнограф. Този капнограф много лесно се присъединява към амбуто и благодарение на химична реакция, чрез цветово индикиране на капнографа, може веднага ни показва какво е количеството на въглероден диоксид, което се връща. Амбуто е неизменна част от една чанта. Имаме цервикални яки, 2 броя, понякога може да имаме повече от един пострадал. Когато имаме ПТП, имаме ето този хубав колан за стягане на пелвиса. При съмнение за фрактура на пелвиса стягаме задължително. Според стандартите за спешна медицина в Република България, протоколи за клинично поведение в спешната помощ, издадени от Министерството на здравеопазването, вътре е уточнено, че до 60% от кръвозалгубата може да дойде от таза. Това са много големи кости, които са много добре кръвоснабдени. Кръвозалгубата оттам е много голяма. Също така могат да наранят изключително големи и важни кръвоносни съдове. Какво друго имам? Комплект шини, като най-голямата е 90 см, имаме една по-малка, една още по-малка. Шините също са много важни. Доста често от случаите може да не използваме шина, да изшинираме счупения крайник за здравия крайник. Какво друго интересно имахме преди малко? Показахме един кат турникет, но не винаги кат турникета върши работа. Имал съм реални случаи в ЦСМП Сливен с пациент, който е с рязана радиална улнарна артерия, на едната ръка радиус, на другата улна. И единственият начин да спрем кръвотечението беше пневматичен турникет. Пневматичният турникет е невероятен помощник, защото първо позволява поставянето на крайник с голям диаметър. Този може да го поставим на ръка, може да го поставим на крак, независимо от диаметъра. Имаме в случая 4 маншета. Може да се го напомпим. След като напомпим примерно на единия крак, има нужда от поставянето на друг крайник, може да продължим. И когато разкачим помпичката от маншета, този маншет задържа налягането в себе си. Така че това е незаменим помощник и спасява животи. Ето с тази малка чантичка аз се нося постоянно на кръста си. Имам турникети, имам ларингоскоп, имам абокати, имам лейкопласт, абсолютно всичко, което може да ми потрябва. Но най-важното, имам ръкавици, имам очила, имам и маска, защото нашата безопасност е на първо място. Какво друго имаме? Имаме един много хубав комплект за канюлиране на трахея. С него се работи сравнително лесно и сравнително бързо можем да канюлираме трахеята и пациент, който не диша, ние да му осигурим дишане. Кога се прави това? При невъзможност да интубираме. Кога имаме невъзможност да интубираме? Примерно при бронхоспазъм, ангиоедем или просто анатомични особености, много къс врат на пациента.
Плеврален дренаж може да го направим веднага в линейката, не е абсолютно никакъв проблем. Какво друго интересно? Превързочни пакети. Това са голям и малък превързочен пакет, които стават за компресивна превръзка и с много дълъг бинт, еластичен бинт, невероятни са, спират кръвотечение на трудни места. Тъканно лепило. Български тъканен каноколит Б и немски тъканно лепило, внос от Германия. Какво имаме тук? Ако не можем да хванем съд, да канюлираме съд, имаме един много хубав ръчен комплект за интраосален достъп. Използва се в тибията. Завиваме директно в тибията и веднага имаме интраосален достъп. Много бързо, много лесно. Хемостатици. Имаме хемостатици на гранули, които са в спринцовка и директно могат да бъдат, така да кажем, инжектирани в раната. Работят бързо и безотказно. Но да не забравяме българския вариант – хемостатична гъба. Това е един прекрасен метод за кръвоспиране. Просто вземаме гъбата, натъпваме я в раната и спираме кръвотечението. Имаме на North American Rescue превръзка, която също може да се използва като компресивна превръзка и също като тампонираща превръзка, която също много бързо и успешно спира кървенето. За затваряне на отворен пневмоторакс, специална превръзка за затваряне на отворен пневмоторакс. Също жизненно важно. Има и други методи за затваряне, тях ще ги разгледаме в другите клипове. Комплект за очи, който има предпазители за двете очи, както и медикаменти. Щангички. Тези щангички са за премахване на кърлежи. Те са изключително полезни. Ако ходите на някаква експедиция или просто сте в планината, ако ходите за риба, хубаво е да имате тези щангички. Колкото по-рано се премахне кърлежа, толкова по-малка е вероятността да бъдете инфектиран. Имаме задължително скалпели. Ще разгледаме в бъдеще за какво се използват. Задължително стерилни скалпели. Имаме ножици. Абсолютно всичко трябва да е стерилно. Ножички, хемостатични щипки. Имаме също така стаплер. Имаме игли и конци. Това са много хубави комплекти за почистване на оперативното поле. Също така имаме с какво да покрием оперативното поле, ако не се наложи да извършваме някаква процедура на място. Различни пинцети, стерилни, също незаменими помощници в нашата работа. Съответно няколко вида марли, превръзки, трябва да ги имаме, понеже понякога не се налага да ги ползвате. Еластични бинтове, наредом с обикновените бинтове и тиксо. Тиксо, стреч фолио, също незаменими помощници в спешната помощ. Това е основното оборудване. Всичко влиза в ето тази чанта и всичко от това се използва. Всичко от това спасява живота. Благодаря ви.